красиви цветения. А, миришиш ли ги, мамо? Маки. Да. Ти мислиш и шарката и хайде да ходим. Някой да ни ти я вземе там. Дай до нашата врата да я оставим. Да не си я до вратата да я скрием там. Айде. Това е толкова голяма. Къде ще я скрием? Къде на скришно? Добре, скрия там. А, така. Браво! А. Айде, ела сега да сменим панци. Няма, ние скрихме, няма да я взема никой. Айде.